Следващият. Добър ден. Добър ден. Вашето име? Сам секунда. Готов ли сте? Да. Името ми е Дерек. Какво правите, господине? Това е името ми. Кое? Дерек. Това е името ви. Да. Дерек е вашето име. Да. Какво е това име? Моето име. Интересно. Нали, господин... Ако ми даваха по един ден всеки път, като някой ми го кажеше. И как се пише, господин... Фамилията пази Ей. Както се чува, се пише. Да, но се чудих дали няма да можете да ми го... Вие няма ли да може да го напишете? Какъв полицай сте вие, бе? Ще ви бъда много благодарен. Много благодарен. Ако обичате! Вие колко ли сте, бе? Тихо! Полицията ще намира килеш! Добре. Името ви, ако обичате, и фамилията. По-ясно, не. Пази фамилията ти казах. Дерек. Това го чух вече. З. Да. А, Д, Н. Адана. Ика. Ика. Ова. Ова. Задников. Моля. Задников. Задник къде? Господине, не съм... Може ли? Не съм сигурен, че по букви е Задников. Вие луд ли сте? Какъв е проблема на вас, бе? Ви очаквах, че като дойда аз тук в полицията и ще среща един нормален полицай, който всичко може да направи както трябва. Вие въобще не сте образовани, вие сте простак! Както и да е адресът ви, моля. На мене ли говорите? Адресът ви, господин Задников. На мене ли говорите, питах? Да. Или на господин Задников, който и да е той? Адресът ви, ако обичате. Искате моят адрес? Да. Добре. Адресът ми е улица Иван Богоров, 22.